Безплатни пешеходни обиколки в сърцето на Шумен за Световния ден на туризма 27 септември. Тази неделя екскурзоводи от общинското предприятие «Туризъм, публични прояви и атракции» ще бъдат гидове на групите. Шуменци и гости на града ще се докоснат до архитектурните забележителности и ще се потопят в атмосферата на стария Шумен от края на 19 и началото на 20 век. Емблематичните сгради, край които ежедневно минаваме, имат своята история. Не по-малко интересни са биографиите на техните създатели, наши и чужди архитекти. Някои от тях са чужденци, предимно чехи, говорим за двама, и също така българи, които имат образование извън България първите години след освобождението ни. Но ще видим и някои от паметниците и ще разкажем живота за накратко на ближите шуменци. Специално внимание екскурзоводите ще отделят на сградата на Съдебната палата. С идеята да бъде общински дом, строителството на архитектурния шедьовър започва в далечната 1905 година и минава през дълги перипетии. Още по времето на кмета Петър Кърджиев, това са първите години на 19 век, не достигат парите, след това има първи конкурс, нали, който бил национален, той е спечелен от един архитект, който по-късно пък е починал, за това Васил Цонев се включва във втория проект и е строен малко по-късно, но за съжаление общината не може да покрие заемите и за това наш пак министър от Шумен, Кънчо Миланов, който бил министър на правосъдието, той предлага една много хубава сделка. Тази сграда зад нас да бъде откупена от Министерството на правосъдието, като Министерството на правосъдието ще даде парите за оценката. Това са били тогава 13 милиона и с тези пари се покриват парите на общината и също така с остатъка се построяват три училища, халите и сградата на бившия общински дом с часовника, която сега е сграда на МВР. Пешеходните обиколки в неделя ще бъдат с начални часове 10.30 и 15.30 часа. Сборният пункт е пред паметника на Димитър Благоев на площад Кристал. След туровете желаещите могат да опитат кафе на пясък и бяло-сладко във възрожденското кафене в двора на къща Доктор Верби. За най-малките са подготвени забавни игри, които вече сме позабравили.